Чували ли сте за Samsung Flip телефона? Само като го погледнеш веднъж, страхотен е за снимки са. И тогава влиза в умът или нещо такова. И единственият начин да го спреш е да го имаш. Това е най-тъпото нещо, което съм чувала. Никога няма да мина на Samsung. Бягайте! Бързо! Видяла един! Не гледайте!